Така, взимат по-голям инструмент. Прозорец отворен на 30 градуса отгоре. Започваме да къртим. Креативни кръци предпочитат да разпробият дограмата и да влязат безшумно. Освен, че имаме дръжка, която е за заключване, имаме и блокировка от всякъде. Тук има 12 точки за заключване. Какво се случва? На нивото на дръжката обикновено дограмата се разпробива. Дограмата се разпробива и с една тел бута дръжката излизат. Тук има манганова защита срещу разпробиване. Манганова защита е позиционирана и защитава цялата коруба да не може да бъде пробита, даже с кобалтова бургия на ниски обороти. Това предпазва целият механизъм от разпробиване. Единственият шанс остава с по-голям инструмент. Взимаме голямото дето. Отгоре. Взимаме друг инструмент. Има специалисти, които ще опитат след малко. Това е един перфектно защитен прозорец, който може да бъде монтиран и в вашата къща. През тази дограма няма влизане, както и да се мъчи крадеца, даже да отворим прозореца на 30 градуса отгоре. Ето вижте, обкола не е помръднал и милиметър. Сега ще покажа обкола. Ето, security обкола не е помръднал и милиметър. Всички пътки са абсолютно здрави. Ето и следите от злом, и горе, и долу, и отстрани. И един час да ръчка по дограмата. Когато е направено както трябва, през дограмата няма влизане по никакъв начин. Който иска от публиката, има над 40 човека тук. Заповядайте, може да се пробва.